както всички съкровища в България, уникални случайно. Това съкровище може би е свързано с Александър Велики като най-вероятен собственик, като някои изследователи, като Иван Венедиков, смятат, че самият той е изобразен като Херакъл на амфората Аритон, която е най-изящният и най-известен съд в съкровището. То съдържа 9 съда, като всичките 8 са ритони с допълнителен отвор и те са се пиели на екс, когато се налие течността и възлиятеля или мистър тракийския, защото това е било свързано с тракийски мистерии и по-специално с тези на остров Самотраки. Какво е в средата? Това се казва... Те се натъкват на един куп от предмети, които те първоначално въобще не разбират, че са златни и отнасят се в съвета и там местните археолози ги разпознават. И става огромен световен фурор и започват с спорове кой да притежава съкровището. Това уча реплика. Разбира се, най-представителната именно така съд от голямото панагюрско съкровище, именно амфората с дръжките на кентавър, а тук долу са именно изображени митологични човешки така, изображения с сцени, свързани с религията и вярванията по това време. Да не са го донесли от Персия, Македония. Ами, това е Персия има ли такива?